Какво става, бе? Стига, бе! Еми, давай да се връщам с лебедката, да го дърпаме. От тук, да. Връзваме го с лебедката, той отстрани полека дава газ, така. Добре, чай се върна. И как паднаваш, бе? Ако искате да го пробваме, оттам леко да ни го придържате, да не се хлъзга на обратния наклон. Аз ще го включа. Дай да го вържем с въже за всеки случай, защото ако тръгне да пада, нали се сещаш? Да. Чай да се върна. Ама ще трябва да ми направиш място някак си. Назад. Ще тук като застанеш. Или ако искаш да го въжете? 15 метра. Идеално. Ще го закачиме както е там и от тук ще го издърпаме. Ако искаш и на полиспас, ще го вържем и ще го издърпаме за много време. Какво е това полиспас? С макара. Зъд съвсем. Добре, чай да се връщам. Паднала, ще трябва да го вадим.
напред. Въпросът е откъде да го измъкнем. Да, това въпрос е верно, къде да го Защото ми трябва място просто да мога той като да изпълзи. Другия вариант е за това дърво, да вържа с едно найлоново въже, си вържа АТВ-то. Тук на този наклон. И слебетка. И с лебедка. Така. За да може да... Ами да, може би това е най-умният вариант. Тук е така. По-точно това АТВ-то ще трябва да стане така, де. И с едно... Ще го вържа отзад с въжето. Това въже, мога да го държиме, иначе той ще го изпуда нагоре. На бавни скорости, тък. Лошото е, че Тук е кофти. тук е кофти. Аз от тук след. Така ли, АТВ-то се може. Да. И под него. Как го правя, има протектор. Направо как го натисна. Еми това е. Ако искаш, твоето или моето ще прекарваме? След това. Другия вариант е знаеш какъв ми идва сега, пак. С най-лоново въжа си е макара. Така, разбираш? Да, може и така. Аз да ставам тук, връзваме макарата там на въжето Да. и го издърпаме насам, разбираш? Не ми дай с макарата. Дай. Тук е така, не бе, така. Двете гуми е така. И добре ли си сериозно? Да, Държах деца до последни пъти да се трябва това дърво и аз стоях на спирачка на гаса. Много се не се това За това дърво да я вържим, какво ще кажеш? имам колан в моето. Това въже и аз имаме такова същото. Това ли? Би трябвало да издържи, бе. Трябва, да. То колата там всеки. Въобще взето не е нещо, което да ми излишно. И аз понеже само обичам да излизам и веднъж към нарове стоп знаеш, някаква колега, опти, треоме, не знам си какво, не знам си що, плъгър такъв си взет, нали, за гумите. Ние с вас ти бехме като поках веднъж гума. Да, има нагъзен в реката. Тази снимка е убийствена. На една река отидох и спуках гума и нагазих в реката поплах и вътре да се издиша. Те пазеха, че не снимаха тогава. А тя още ще там е. Отидох само да я Взема се до свободно. 15 метра. Би трябвало да стигне. И трябва да стигне. Така, само че аз сега трябва да го... Дали да го кача там с... така, горе и да го обърна с мотуната. Дай направим една ръка първо да го извадим. Това колко ще има, ако не стои това, не може. Трябва малко помощ, само е тук. Само да го прикажем да е тръгна назад. Да не се захлупи, да.
15 метра, кои ги броиш? На лебедката ли? На лебедката, да. Добре. Да. И що ме лебедка тогава? Да го залоста е тук. Да, завърти го И през на макарата въжето и така. Чай ще го завърта. Дай да го извадиме. Да го измъкнем първо, па ще видим. То как се освобождава ръчно? Има и ръчно, има и... Стой сега! Само да го прекарам през макарата. По-добре да го завъртим на тебе. Добре. Те малко е така да го завъртим. По-добре оттам да... Не, ти го дай още напред. 2 метра му да избуташ напред. Не, тук по-добре, за да може да го дърпа назад. Добре, добре. Само освободи там. Аз ако трябваш, я виж колко въже остава. Има. Чакай, да, бутнем малко и него. Бутни го малко, аз съм го сложил на паркинг обаче, ще трябва да го освободиш. На паркинг. Чак. Стой. Дай, чакай. А после ще го дръпна назад. Стой. Чак. На топиш ли? Няма. Няколко намотки нави да не изтръгне пък това въжето от лебедката, че това е до края. До края ли? Да, нави няколко намотки. Да го вържи и да тогава ще го вържи. На това не трябваше от тук да излезе. Да, аз ще се дръпна после назад, той като... Това ще издържи ли? Блокирай съединителя само. Чак. Тук му и аз да науча нещо, че аз моята, нали така, малко на функция. Чакай, не пускай. Не пускам нищо, чакай. Не, той да не пуска, да не ти опане въжето. Какво ти стана, бе, да стява майката? Сега трябва да го законтриш някак си, за да може да... Аз го законтрих. Ин, ето на клъч. Да стява майката сега. Само това ми трябваше. Не?
Мига нещо, фаровете мигат, но... Да, чакай. Я? Лучи назад, май, бе. Чувам го как правиш трак с трак, обаче. Я? Направи сега. Не? Ах, да ти еба майка. Я чакай. Здрасти. Че в крайна позиция нещо да се обмазва. Чакай се, натисни ин. Дай. Не. Дай. Чакай, тръгна леко. Не, тръгна. Или... не. Дай. Дай. Не, чакай. Развива ли? Ни развива, ни прибира. Да ти еба путката, майчина. Бах ти лебедката. Съберете го, ако искаш, дай ще купа на моите. Не да го извадим него, да не седи там. Добре, назад, ако ще на Не, то идеята е, че трябва на няколко намотки. трябва няколко намотки да може. Иначе аз се пробвам назад. Трябва няколко намотки Да го дръпна. на ръка, нали? Не. Бах ти лебедката топа. Нещо е заяло ли? Нещо е заяло, и не ба. Нещо да трябва да се натисне и тогава... Не бе, човек. Нямам представа за това. Да. Моята е пускам само и я спирам от писа, въобще тия на ръка въобще не е. Да не е замръзнало нещо. Някакъв такъв вариант. Тя да не е изгоряла това. Нещо се бава. Не бава. Нещо управлението се осрало. Да ти еба майката тъпа.
А? Еми, ако такова ще я намотая около багажника, после ще мисля. Това ли е? Стига! Още и трябва ли? Не! Така, само че ние трябва да му държим АТВ-то, май. Да не вземе се завлечение някъде неговото. Да. Звона да държат неговото АТВ, ние ще държим това. Ама трябва да там да излезе. Значи те капкавате от време. Това е синтетично, добре е това.